Национално турне Лили Иванова 2022 започва тази вечер. Примата на българската поп-музика дава начало на своята серия концерти от родния си град Кобрат. Очакват ли съгражданите и голямото събитие, ще ни каже Станчо Станчев. Здравей! Здравейте! Намирам се в библиотеката на Народно читалище Свети Свети Кирил и Методи, където виждаме, че Лили Иванова потапя своите съграждани не само в света на музиката, но и в света на книгите. При мен е господин Здравко Вутов. Какво е Лили Иванова за Кобрат? Здравейте! Добър ден на всички зрители на БТВ. Какво е Лили? Трудно е да отговорим с една дума на този въпрос. Лили Иванова винаги е била за Кобрачени повод за гордост. Тя е една градска легенда. Тя е една градска легенда. Тя е почетен гражданин на нашия град. А, ние сме изключително горди. За нас тя е една истинска звезда, не само от а, национален мащаб, а и от световен. Една звезда в поп музиката. И винаги нейното име се свързва с името на град Кобрат. Когато някой отиде някъде и каже, аз съм от Кобрат, и те казват, а, това е града на Лили Иванова. Затова ние сме изключително горди че днес тя започва своето поредно турне, именно с концерт в нашия град, за което сме изключително благодарни. И отново да припомним на нашите зрители, именно тук в Народно читалище Свети Свети Св. Кирил Методий, до вечера от 20 часа, Лили Иванова ще започне своето турне. Станчо Станчев, благодаря ти.